Отборът на Левски започна новата 2015 година с разгромното 8-0 срещу Вихрен в Сандански. Това бе първа контрола на сините от подготвителния лагер и неофициален дебют на треньора Стойчо Стоев. Валери Домовчински вкара хет-трик, след като бе точен в 8-та, 10-та и 75-та минути. Луис Педров в 29-та, Илия Димитров в 52-та, Ромен Прохаски в 55-та, Радослав Цонев в 60-та и Мигел Бедоев в 80-та отбелязаха другите попадения. Матчът се състоя от две полувремена по 40 минути и се проведе пред около 1500 зрители на стадиона в Сандански. Неофициален дебют за 26-кратните шампиони от първата минута направиха и новите попълнения Боян Юргачевич, Сашо Александров и Емил Нину. Сините не оставиха никакви шансове на 11-я в югозападната В група, като при повече точност пред противниковата врата можеха да направят своята победа и с двуцифрен резултат. Двубоят започна с натиск на сините и още във втората минута Божидар Краев пропусна да се разпише. Малко след него пропуск направи и Домовчийски. В 8-та минута обаче нападателят се реваншира след разбъркване в наказателното поле и с удар рикошира в градата откри резултата. 120 секунди по-късно Мики Орачев проби отляво и центрира към Домовчийски, който с глава отбеляза втори гол. В 24-та минута удар на Мигел Бедоа премина в страни от вратата. 5 минути след това Краев премина през двама съперници и сервира кълбото на Луис Педро, който доблизо се разписа. В 47-та минута Илия Димитров се възползва от асистенция на Прохаска и вкара четвъртото попадение. Сините продължиха да атакуват вратата на съперника си и скоро след това стигнаха и до пети гол. Краев стреля, вратарят на Вихрен отрази, Ради Цонев върна към вратарското поле, където Прохаска с мощен шут също записа името си сред голмайсторите. 60-та минута футболистите на Левски створиха многоходова комбинация, която завърши с красив, завършващ удар на Ради Цонев за 6-0. 75-та минута Домовчински оформи своя хет-трик, а 5 минути по-късно Бедоа фиксира крайното 8-0. Thank you.